И здравейте, приятели на YouTube. Тук виждате, че съм попаднал в една пещера. Да, просто иска да ви кажа, че там се получи много тъпо в онова сървърче. Затова реших да си създам ново. И както виждате, това това е диамантена кирка, но изглежда като емералдена кирка, което много ме кефи, тъй като обичам много синето. Любим цвят ми е зеленото. И така, тук се попадна в една пещера, търсих си, пишеше, че ще има вилич тук, ама не намерих никакъв. И за сега съм с една къбостон кирка. Просто това се получи, се върши много тъпо и така. Да, ето тук се пича айрон. Какво да правя с такова малко количество айрон? Моля да си крафна няколко точки. Айрон зор, така ли изглежда? Изглежда като разполовен меч. Не, по-добре да си крафна един крафтинг нещо си. Броня все още нямам, инвентори само за сега. Това съм намерил за сега. Си крафна един торч. Левел. А къде се сеждаха торчовете? Чакай, имам 2 стикс. Имам къл. Сериозно ли? Такъв кол ли ми трябва за торч? И може да съм обикновен такъв торч краф. Че пъчките не също. Не, кирката си има. Ето това. Ето смятам да живея тук нататък в тази пещера с моят текстури пакет. Който много готов. Проблемът е само, че къбостолно така изглежда добре. С едно черно-бял филм изглежда като къбостолно. И сила клипове, бе! Тук виждате, че няма абсолютно нищо. Има и кол. Че го къпо с тази, иначе с тази всичко. С тази не ми става. Както виждате, кой изглежда много необичайно. Много. Сега да не читва много в това оцеляване. И за сега живеем в пещера. След епизодите да си ги гледате на новите си видеоклипове. Пещернякът. Шегаджията пещерняк. Да, тъй като ще живея главно в пещери, както виждате. Това са малка пещери. Аз и къпостон кирка е най-накъдена, която съм има. Ама най-накъдена. И ще си го купая това. Може да си аз съм главно в пещеря. Тук реално има ли? Само един гол съм намерил. Тук, както виждате, стива в училище. Който е проблем, тъй като, нали знаете, чувствате шумове на тази там места, така. И с моят Емералд пикекс. Знаеш като Емералд пикекс, също ли знаете, че е тайна. Който ми дава една идея да когато после ще ви разкажа. Какво? Кол. Хубава идея. Вие тихо там, пискуни! Честнян клип. Честнян, най-добър клип. Пискуни. Я гледа как е на външния свят. Човека където гледа от неговата тук. Какъв ти бе, Жоро? И тук до мен е добро. Както тук сега какво да печа, нямам айтем. Нямам айтем, който да изпеча. Нека да потърся малко в пещерата на пещерия човек шегаджия. Пещерия човек шегаджия. И сега да се разточи. Леле. Ще направя малко дупчици тук, да потърся нещо полезно, ако изобщо тази мина става. Ако изобщо става.
И пак ти ще да веждаме да се. Надежда нещо се намери след това много дълго копка. Не. Тук до мен е да про. Или може би го казах на про. Казах ли го да про? Казах го. Тя се взема тук. Добре. И време да излизам. Най-митка да поместя това чудо и да се направя на флай. На горния свят става нощ. О мага! Там видях зомби-сенчаната броня. Ще си красна малко стикс. И меч! Имам разсекан меч. И това беше от мен и довиждане, хора. Ай, Георги, погледни се! Спри това чудо!